Вземам ви с нас на еднодневната ни екскурзия от Шарлем Шейх до Кайро. Станахме в 2:30 сутринта и в 4 часа вече бяхме на летището. От хотела се бяха погрижили за нас, като ни бяха приготвили неща за хапване, тъй като изпускахме закуската. За Кайро трябваше да си закупим визи по $25 всяка. И така в 5:50 отлетяхме, а полетът ни беше около 40 минути. Първата ни спирка бяха пирамидите, които за мое очудване се оказаха непосредствено в града. Решихме да влезем в най-голямата Хеопсовата пирамида. Входният билет беше $40, като тук нашият гид ни метна с цената. Коридорите в пирамидата са тесни, стръмни и задушни. Беше супер жега и не препоръчвам за хора с клаустрофобия като мен. Беше си предизвикателство и не бих повторила. След това отидохме и до Сфинкса, като вече бяхме турбоизтощени от жегата и силно дехидратирани. После имахме обяд в Кайро, който не съм снимала. Последната ни спирка беше новооткритият Grand Egyptian Museum, който отвори врати на 1 ноември и е най-големият в света със своите 500 000 квадратни метра площ. Тук също имахме проблем с гида. Мога да ви разкажа в друго видео относно цялостната организация. Входната такса беше $30. Музеят наистина много ни впечатли, имаше хиляди артефакти, включително и маската на Тутанкамон. Обикаляхме 2 часа и не знам дали видяхме и половината от всички артефакти. Музея заслужава да му се отдели поне половин ден. След музея ни извозиха до летището, излетяхме в 11 часа, като само моят билет беше за бизнес класа, не знам защо, беше ми за сефте и така приключи този дълъг ден.